Global Health възприемаме грижата за пациента като наша основна задача. Целта е всеки да напусне клиниката с готов резултат и проведена консултация. Разполагаме с един от най-модерните апарати в България, с най-висока хомогенност на магнитното поле, оборудван с най-мощния изкуствен интелект в класа на 1,5 Тесла магнитните резонанси, което ни позволява да предложим на пациентите максимално качество и бързина. Разбираме, че всяка битка е индивидуална и различно тежка и затова се стараем да предложим на пациентите си освен професионализъм и човешко отношение, спазвайки най-новите световни тенденции за медицина, насочена към конкретния пациент. Една от най-важните ни грижи е пациентите да се чувстват комфортно. Освен това, успокояващите визуализации и музика ни позволяват да добиеме по-качествени образи без смущение от движение. Изкуственият интелект ни позволява да съкратим времето на изследване с 40% при запазване максимално качество на образите. Наличието на нови съвременни функционалности извежда диагностиката на едно друго ниво, като ни позволява да видим буквално невидимо. Това е прецизност, която спасява човешки животи. В ежедневната си практика редовно излизаме извън зададения ни обем, за да решим клиничната ситуация, така че лекуващия лекар да има цялостната картина, която му е нужна за правилното лечение на пациента. Бъдещето на диагностиката е тук и то е в добри ръце.